На шабанко си да. И нека цялата маса на баща ми Иван Тодоров, неговата жена и цялата компания Йордан Йорданов, Йордан Милев и Атанасов нека заповядат с техните семейства на дансинга. Моля музика за тях! От Батя Наско и Леля Милена подаряват 100 паунда. Да. Не ми е удобно да ти викам кака, извинявай. За рожденика от Наско и Милена, брат Мечо. И 100 паунда от Живко и Милена, нека да бъдат живи и здрави с техните семейства. Да. И бомбони има. 100 паунда и 50 паунда от моя милост. Нека да бъда жив и здрав с моето прекрасно семейство. Това е за тебе, благодаря. No problem, always for you. И следващия... музика ли иска? Добре, моля музика да изпратим нас, после ще дойде Йордан Милев. Благодарим на оркестъра. 100 паунда от Йордан Илиев и неговата прекрасна жена Донка Илиева. 100 паунда за рожденика. Заповядай, нека да бъдат живи и здрави, благословени. И Йордан Милев с жена си Веска. 100 паунда за рожденика. Нека и те да бъдат живи и здрави, благословени от Господа. Моля музика да ги изпратим. И така, нека да дойде Димитър Тодоров с жена си, Пламен Тодоров с жена си, Стефанов. Наско, извинявам се. И Мартин Белия. Нека заповядат. Моля музика за тях! Колеги, може ли една талава? Една талава за компанията. Понеже са последни, младежите с повече привилегии, една супер талава за младежите. Благодарим на оркестъра. И първият, който идва, Наско. 50 паунда от Наско. Нека да бъде жив и здрав. Следващия, моля. Нека Господ да бъде с рожденика. 50 паунда от Мартински. Благодарим. Много благодарим на Белия. Благодарим на оркестъра. 50 паунда от Димитър Тодоров и неговата жена за рожденика специално. Да бъде жив и здрав. Някой има ли още? И така последен, но не и по значение, Пламен Тодоров с неговата прекрасна Зоя подаряват 100 паунда за рожденика. Нека да бъде жив и здрав. Яша! Айде, колеги! Мощно! И Бог да ги благослови!
kasiyerka bir rondi kerela me jevende rakete bari kasiyerka bir rondi kerela me jevende mara rakete balene jovani sangliski paundi balene jovani sangliski paundi balene Айде всички на дансинга, всички на дансинга. Яша. Бързо за гостите на бърза, много бърза двойка. Специално от друженика за всички гости. О, колеги, благодарим на оркестъра. И сега е време за тортата.